Зеленчукова крем супа е идеален вариант за бързо, лесно и вкусно готвене. Необходимите продукти са тиквички, моркови, гъби, малко броколи и 2-3 картофчета. Нарязвам всичко и поставям в тенджера с малко подсолена вода, черен пипер и подправки по ваш избор. Завират зеленчуците за около 20 на 30 минутки на средно силен огън. След това пасирам в блендер, в който добавям на части всеки един от продуктите, така че да се получи добра смес. След като ги пасирам, добавям лъжица домашно масло, около 20 грама прясно мляко и започвам да приготвям кротоните от стария хляб. Нарязвам на малки квадратчета филийките, като след това ги поставям в тава с хартия за печене. Овкусявам с сол, черен пипер и малко босилек. Може да сложите подправки, каквито имате. Малко мазнина и изпичам във фурната за 10 минути. Идеален вариант за супичка и салатка. Ето я и нея. Готов микс. Половина авокадо, едно сварено цвекло, половин краставичка, нарязан магданоз, оцет, сол и зехтин. Вуаля, салатката е готова. Приятен обяд!